Пригответе се с мен, докато използвам почти изцяло нови продукти. Този месец имах рожден ден и си купих много неща на P.Louise от великденската им колекция. То сега нанасям като основа тези бронзиращи капки и нанасям също от този мой любим коректор на Lancome, който използвам за контуриране и смятам, че се блендва прекрасно. А сега използвам от друга палитра на P.Louise бронзант и ружове. Като цяло много харесвам продуктите им, но смятам, че бронзантите им са прекалено топли, а този хайлайтър е буквално уникален. Нанасям си базичката за сенки, пак използвам тази на P.Louise и контраста сега с ружа е ужасен, но ще се справим с положението. И в момента нанасям безцветен цвят под веждата, а сега нанасям преходен нюанс, като целта е колкото повече блендвате, докато не ви заболи ръката, толкова по-добре става и коя съм аз да не добавя малко цвят. Слагам и молив същия цвят. Знай си, че ще ми потребват толкова много цветове моливи, затова постоянно си купувам. А коя ще съм аз, ако не си направя cut crease? Буквално това ми е любимото нещо. И запечатвам цвета, като смених четката, защото предната ми беше неудобна. Доблендвам си и слагам от любимата си очна линия. Кажете ми, че аз не съм единствената глупачка, която забрави да си затвори очната линия и я изсуши. А сега виждате любимото ми лип комбо. Молива на Freya Beauty в цвят какао. И на устните нанасям един молив на Weibo. Благодаря ви, че изгледахте до края. Прегръщам ви, целувам ви и ви моля да ме последвате за още.